Какво става, приятели? Аз съм Ninja Боец и в днешния клип ще направя ревю на тази количка на McQueen. Преди това не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате и да пишете в коментарите дали искате ревю на моят Nexonite сет. Нека започваме с ревюто. Значи това е количка на McQueen, оригинална. Няма смисъл да показвам отдолу, защото да, то се вижда, че е на Disney Pixar. Има легендарния номер 95, всеки знае как изглежда McQueen. Ето може да видите отзади как изглежда, от другата страна гумите, можете да видите от едната страна и от другата страна да видите гумите. Има, мисля, че 4 ауспуха, ако не се лъжа. Чайте фокусира камерата. Да, 4 ауспуха има. Да. То се вижда. Друго. Ако питате какво е това по количката, чайте, че глупата камера не фокусира. Ако питате какво е това по количката, това е пластмасово украшение на пръст. И да, не се чудете защо е по този начин количката. Това е просто пластмасово украшение и да. Ето тук може да видите спонсора на McQueen, Ръждояд. И ето тук на задния спойлер мисля, че може да се види. И друго няма какво да кажа по количката, много е яка. Който има количка на McQueen, като тази, може и да е с това украшение, може и да е без него, може и да е от колите 2, от колите 3. И да, но който има такава количка, ми пише в коментарите дали има такава количка на McQueen, оригинална. И да, това беше видеото, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палче нагоре, да се абонирате и да ми пишете в коментарите дали имате количка на McQueen, като тази, може и без това украшение, може и да е от колите 2, от колите 3. И да ми пишете дали искате ревю на моят сет на Nexonite. Това бях аз, Ninja Боец. Ще се видим в следващия клип. До скоро!